Става пък, значи другата седмица да очаквам да свика с микрофон. Няма да ти се разбуди така. Ами защо? Аз лично много се очудвам, че... Ей сега гледам го. Добре, сега прав съм човек демото. Сега ще гледай го тук седи, кача се горе. Добре, сега ще го изчака то от стената. Бам. И сега. Не бе, абсолютен валхак човек. Абсолютен валхак. Няма кой да го спори. И все пак ще направя видео. Виж сега. Много се личи, когато следи някой. Да, аз даже забавям там, където следи първото му убийство, беше много очевидно. Ако не се каже нещо, абе... Не разбираш, нали, такива едни, но... Едно е да хаотично да теклаш. Хаотично да чакате, че ви звънат на вратата. Че не знам. Free for all. Take no prisoners, comrades. Enemy care package incoming.